Димитър Талев. Той е български писател и журналист, автор на Железният светилник и Илинден. Творбите му описват живота на българите в Македония, базирани на действителни исторически събития и личности. Железният светилник е роман, в който са отразени българските борби за политическа и църковна независимост, а Илинден е едно от малкото български произведения с характер на сага, което разглежда зараждането на вътрешно-македонската организация. Описва се онова трудно време, когато България е била вече свободна, докато Македония се е намирала още под османска власт. В периода на комунистическия режим Талев е арестуван и изпратен в лагер заради своите възгледи, но въпреки репресиите, той продължава да пише и създава някои от най-значимите си произведения. Получава множество литературни награди за своето творчество. Награден е с орден Кирил и Методий първа степен и става народен деятел на културата. Романите му остават в българската история със своя изключително автентичен и емоционален начин на представяне.